Здравейте, аз съм Нико Колев или Никидол на Екси, зависи от къде ме гледате. Както знаете от миналото видео, правих къща от гъби, бяха ми прораснати какви обраки и довърших горе къщата. Ето я. Правих елементарно. Тая къща, дето имам още да правим. Картофите ми... Един. Пак един. Гледайте съм. По един картоф да ми излиза. И тем. Ще опитаме да махнем титъра тук. Тя после ще се отсека наново. Чето дърво искам да го махна. Каних се да го махна, ама... Найс, не го маха. Така ще стане готино. Може нещо вътре, килимчета, нещо, може, не знам. Си измислям. Къща върху гъба. Почнало да попада. Интересното е, че след от голяма гъба направя. Но ако някой ми се заправи свят оцеляване върху гъби, ще го Не видяхте какво се случи. Илюзия е. Повечето от вас ми се хилят сега. Едва не направих къщата и... един проклетки крипър. Да ми нещо пъти. И... както винаги, половината купчета от това ги няма. Защо се спалваш, бе? Защо се спалва? Имам късмет, че имам допълнителни. И тем. Ще се оправя кръсата. Сложа още торчове, явно не е достатъчна стената горе. Тъмно остава. Да се спалват гадове. Много сладко се почувствах. Да правиш 100 години тая къща и едно кабум. Виждате, че дървото маха и палъри изглежда тук. Учах се от Майнкрафт. Правом искам да се откажа. Много раз ако съзнавам свет и... крипъра се появи. Бум! Трябва шмахна тия, когато слагам такова честуйте. Добре. Къде ще спълним голем. Снежен голем. Това пъхнало някой да защото не, да ми направи сняг на сет. Тук да не се разхождам много нагоре. Ще ми трябва лопата. Аз се махна къде. Ако не съм я изгубил. И ето я.
И ще направим снежен голем. Той е като нормален снежен човек, ама с глава на тиква. И така. Има още доста време да ходя, докато се кача догоре. Тук има стото материал. Трябва да ми крепър в момента. Да избухне тук, да ми направи стъпа. Добре, как се качвах преди горе? Ето, качих се горе. Зайци. Не съм дошъл за зайци, а за сноуболс. Ето слагаме 4 снежни. Има 16 снежни блока. Ще направя повече. Блока за показване. Снежните топки само с лопата може да ги съберете. Защото ако с ръка не са го направили, пак ръката върши същата работа като патата. Фърляте патата направо този заек. Ето. Правим още 16 блока. Правим направо машина за сняг. Оли, топка имата. Чакай от тук. Вижда отгоре. Туп. Че е невъзможно да... Ох. Да, ох. Добре за мен. Това е напредък. Тук като го направя там, че е струм, време ще минем. Зомби плод. Може да ми трябва. Не знам какво се прави с нея, ама ми трябва. Ма трова се прави, ама... Вземем брадвата с енергетика. Ето взех ги. Тук имам ли червена ограда? Аха. Сега ще направим ферма за сняг. Ето тук. Така. И вземем снега. Така. Те натиквам. И умря. Сериозно. Що умря? Тук снежен голем. И пак умря тук. Тук кой твърде горещо да тепля. Странно, снежен голем умира. Трябва да умира, но нищо. Ще пробваме да спалним един в къщата. То пак няма място да го спа. Сидих на къде.
Ако не ги съберат пътя тия купчета, ще изчезват. Знаеш защо? Явно тук е доста горещо. Тук ако си хубаво да... Не, пак се умираш. Явно умират от планината. Тук е доста... Трябва да го направили с индикатор за топлината, да знаеш къде да спускаш снежните човеци. Имам безполезни снежни топки. Както и да е, тук ще сложа нещо. Дори отивам да видя захарната ми тръстика. Мисля, че беше тук. Ам не помня къде я засях. Не помня. Че някой побърга. Сложих много захарна тръстика. Вата. Там, но... Станалата. Да пък да не е било друг място. Не знам. Аз ще търсим захарната ми тръстика, където я посях аз. Добре, няма я. This is strange. Тая по бърга. Освен да бъркам световете, ама едва ли. Не знам, бъркам май световете, защото тук там има още. Не, тая дето търся. Не. Добре. Както и да е. Аха, май намирах. Или... Не. Изгубих се захарната тръстика, дето бях я писал май много. Трябва да видя другите видеа, да знам. Тръгна. Не исках да се губя. 9 корена посех. Корена. Картофите. Картофите. Това изкарах 3 картофа. Видео не струва. Тук се излага много. 10 захарна тръстика, а трябваше да имам в... Добре, ще мина там. Аз по бърга ще ходя, докато не умра. Мисля, че от моята захарна тръстика. Аха, знам къде. Въркал съм пъти, ето. Не свърх още. И почвам. Къде ни пълно. Вече имам 37 захарна тръстика. И от тая 40. Костокова ферма трябва да се направя скоро. Там е изерчето ми. О, боже.
Добре, имам лопата поне. Ще го изравня. Да, мога да посея повече. И така. Правя отделна ферма. Оли сме да се направя езерци до близкото езеро и да се посея. И ето тук и така. 17. 39 съм засял там. Тъпмо хубава ферма. О, имам и още тикви. Виждате, вау. Добре. 2 картофа. Един ми остава. Сенето събира да го... Само още картофи до тук. Сеял, там трябва още тиква, още една тиква. Тук не знам какво ще го направя. Тук тиквите една тиква ми трябва. Го правя. Ту тиквите по-бързо се размножават. Аз пак размножават. Растат. Ще го оставя там да се расте. Не трябва да се оставим градата, сега ще правим ферма за жито. Тук му има повече жито. 50. Чай да измисля къде е плюсна. Докато намеря зомби да ми тропнем моркови. Скоро в играта ще пускат доста много нови неща. Може да видите Herobrine, уж са го пуснали. Искам да го срещам в играта. И не съм на тая версия сега. O'Brien да е тук. И той точно ми е градината. Да, малко ми изглежда. Да, малко е. По 2 реда. Вода. По 2 реда. Опа, изгубих се едното си.
един ред вода и дам малко мястото. Правим два път по-голямо. Защото ако може да си намерим яйце на вилиджър, трябва да се направя деца за тази работа. Място и продължаваме. Така, къща е вода. Томан и тук ти. Тук ще е вода. То искам да имам тъжето, защото за крави. Да заприбирам по-добре, защото ще се стъмнява. Ама аз не посях ли това картоф? Ту. Сега. Не се спамва нищо в тази къща, защото трудно ще се направя на много, ако гръмне крипър вътре. И продължаваме с градината. И по чудо готови сме, останаха ни даже още семена. Тях ще пазя. Така, даже съм мокъв, за да е супер. За първите речета супер. По 2 кофе пълня едното. Имам материал за още кофе, но трябва. Стои не мога. Ето, оставяме 1, 2 и 3, 4. Към 25 ще ходя още.
струва за реколтата. Опа. Житото се използва за доста неща. А не! Готов съм. О, супер. Да чакаме по жътва. Туп. Ще тикаме тая една. Ти си. Кофти смената. Грата не мога. Ти светя за кусъм. Оф, дърта не ми трябва. Айто тя защо поставя. За... може да направи нещо. Ма... дърта ми трябва за нищо. Има навсякъде дърта. Какво? Целите стакове. Ми и червената буря. То. Там вече почна захранка да расте. Аз на какъв му нормално, добре. Смените ми костца горе. Но съм 4 кофе. Но съм 4 кофе и не съм ги използвал. Ето да не си играем. Да чакаме. Те по принцип, ето. Малката ми градина за картофите. Че по-нататък ще направим нещо такова дълговато и за тях. Да имам повече. Те не ми трябват. Да няма крипър горе, няма крипър горе. Няма крипър горе. Трябва да събирам още дърво. Поне малко да разчистя дървета около мен. Не за друго. Правя това. И да събера малко дървен материал. Виждате, отдавна съм ходил да копая. Скоро няма да копая. Имам доста кирки.
И тук може да дойда да го правя в тази дупка. При нея се намерих доста нещичка. Май въглища, ама... И камък. Оф, аз пък камък желязо. И... замахат тия... не го знаех. Да, знаех. Оттам си взех въглища. Има... Да, камък си събирах. Може да оставим просто от тя там. Не е близко до му. Това видео просто довършим често рума. Не сетни. И... хоп. Тук... Ти малко странно изглежда. Сложа айрон големата. Имам тук събира достатъчно желязо да се дам. Чакай, коша. Да, чисто е. Не го правим дърво. Трябва да има мощ. Дърво. Ето. И... Флянките да стоят в мене. Така. Много съм проклет. Дори малко ме сече. Извините за това. Повторям се апдейтвал. Опа. Опа. Трябвам разстояние между тях. Защото понака не се отварят. Пред това. Нигде е много високо. Ти... все едно нямам стигне. И е нощ. Славно. Слегна по-добре да довърша. Трябва още дърво. Ще е единственото това. Те вратите ще ги сложа и аха, ето.
само за един чест. Така, много мисля, че не знаем защо. Уж се апдейтна. По-различно в играта. И... е готово. Мога да сложа и тук нагоре, ама не съм сигурен. Ето тук ще сложа нагоре. Че мога върху тях да слагам. Така. Тъп. Трябваше по-нагоре. Ето тук. Да. Паснат. Мраз. Сега когато станете. Швъртата се слага на различно. И ето. Там. Горе често, ма... Не забавя с... Да, бавя с доста неща, но... С често не се забавих. Знам да го построя се забавих. Почна защото ми да доста набъбва и тиква. В те ще ги чакам доста. Сега поне по една тиква събирам. Може тук да се го направя за храна, там за камъни, за глупости, тук за важните неща. Добре. Може да взе още храна. Не, няма да създавам. Че да превратя. Тя просто ще ги крафтна. Разумното. Левитато с гравитато. Вини. Пюк махам пълна и сте изгледа гадно и не ми харесва. Разлевитираш да просто. Неадекватно. Като... Щом съм правил дървото, ако се отрежи от по-надолу, то да пада. Ето виждаш. Махнал съм с листата падат. На земята. Ето, идвам. Правилно, ето ти и другата част да падне. Хора, моля, дето сте добри, създадете такъв мод. Поне, докато ще е за оттедане, поне да бъде по-адекватно. Да пада род, поне по-лесно ще се реже. И го създателите на Minecraft с... Правите го по-нататък. Да падат дърветата. Ще бъде по-яко. Да падне туп и бен се занимаваш. Ти да прочувате. Скачаш. Ставаш. Тук ще го... И... Така. Но... Не знам кой често е, ще съм за дърво. Първи път имам така стая. Ето тук. Тук ще слагам всички видове дърво, дето събирам и ти. Брам доста акация. После камъните там ще се оправя, всичко ще се опразна къщата. Трябва да търся какво ще е това. Това ми е важното сега. Да намеря какво ще е това.
Тя кошко няма да снестиш. Много да снесат. Ой, май кратко. Изайте. Зайците, ама... Сега... Че намирах зайци тука. Искам съм на високо места, да намирам. И ако брадата ми... Току-що умря. Бе, прибирам си. Зарва го прибира там. И сигурно това ще бъде за днеска. Може още едно-две видеота за днес. Зависи. Както виждате, вчера пуснах няколко. Мислех, че няма. Сядам скоро на компютъра и мислех, че няма да снима. И тим. Още две типи са готови. Супер. Това сега само рекорда. Не играя съм много. Играя когато... Ту рекордвам за вас. Това беше за мен за днеска. Приятна игра.